Значи хората са страшно много. Има десетки хиляди, над 10 хиляди със сигурност са. Аз във... Значи в момента, съм на художествената галерия, т.е. шестото в момента още е на БНБ, не се е изтекло, а не знам къде е началото му, но са, някой казва 12 000, може би да са вече и повече, както първите дни е общо взето. Шестото е още на БНБ. Кажа, в момента предавам на живо от Viewstream-а, канала на живо, така че пуснете също линк в Норешарски да се вижда на живо, че шествието е с над 10 000 души със сигурност.
другото, сега съм на Раковски и Цар Пробудител. Хората са уникално много, значи не мога да кажа какво удоволствие е това. Наистина всички хора от първия ден мисля, че са отново тук днеска, така че това трябва да е знаково и трябва да бъде много ясно показано. Друго нещо, не знам какво ще се прави, смисъл как като стигнат хората до парламента, какво се случва, някой ще се обкръжи ли, какво се случва, предвидили ли сте го? Толкова много хора, смисъл, каквото и да се случи, сега е просто... Ще се обкръжи парламента ли, какво е, има ли някаква идея? Главата на шефа какво прави? Thank you.